Господин Черумов, чиста победа, изключително драматична дойде, особено на фона на това, че победахте с 2-0. Ами, много добре влязохме в матча като цяло. Доведохме до 8-та минута. 8-та минута водихме вече 0-2. Като цяло, доволен съм от първото полувреме, но второто полувреме имаше леко отпускане от нашата страна. И тук видях какво там. Достатъчно положение, а висъл. Питаните ми изравни. Но важното, че успяхме да това да бъдем. А какво давате това отпускане, защото се видя, че можеше доста сериозно да повлияе на крайния изход? Ами на какво? Мислеха си, че матча е свършил като цяло. Видяхме 2-2, колкото резултат. 2-1, 2-2. Но важното, че се върнахме в матча, направих промени и Юруков там предуспата добре изигра ситуацията и ги обърнахме. А защо не успяхте по-рано да затворите матча, примерно с трето попадение и всичко е приключено? Изтърва Диан Христов, изтърва чисто положение, но в предния матч, знаете, пък той пък ни извади матча с Монтана, така че не можем да сърти. Явно момчето е искало, но чисто положение. Беше ставаше 3-0 и матчът беше приключен. Какви цели ще преследва Локомотив в първенството? Ами аз имам цели от ръководство да оставя отбора в Б-група и да обигравам младим момчето от школата. Пък сега какво ще стане до края, мога да гадая. С оглед на резултата и на резултатите, които до момента регистрира Локомотив и играта? Ще ви кажа. Да, значи с това, което показваме, ние можем да се борим и за група с тия резултати, където караме. Значи, ако вземем още два мача, виждате каква е разликата от нас в първите отбори.